Mančiva. Дами и господа, моля отново за вашите бурни искани аплодисменти за най-младото семейство Димови. Безсъмнени, днешния слабен ден, единствен, безкрайно щастлив в живота на Виолета и Иван ще бъде отпразнуван тази вечер с много наздравици, много танци и настроение. Нека следващия тост бъде отново за младото семейство, за Виолета и Иван, за техният щастлив семейен път. На здраве и до дъно! А сега скъпо семейство, моля да отпете вашата празнична чаша, както намерите за добре. Силно и смело напред. А всички ние ще се опитаме да преборим парченцата и ще пожелаем на младоженците, колкото са те, толкова да бъдат момиченцата и момченцата в техния дом. И след тази наздравица, нека отново чуем от кумовете от всички приятели от ние, младоженците. Сладко ли беше виното или горчиво силно? Ще поканя сега Виолета и Иван отново ръка за ръка да минат по бялото платно на любовта и ще помоля най-младата госпожа Димова да ритне менчето с вода. По вода да върви щастливият и дълъг съвместен път на младоженците. Аплодисменти, със сигурност, ако е мъжко, ще бъде футболист. За този сериозен удар до менчето, аплодисменти за малко семейство, скъпо семейство Димови, уважаеми кумове, моля, заповядайте на сватбената маса.